Какво правим сега, брат? Много е голям. Ще го гръмнем, брат. Не трябва да дигаш шум. Трябва да влезем много тихо. Гледал съм един номер, филмите винаги действат. Давай тогава. Дай по-бързо. Кажи бе, Смърф. Имаш ли една цигарка, бе? Чай да видя, мога да си намерим нещо. Идиот! Ей, ти клоп! Много тъпи филми гледаш, брат.